Време за поредния къс разказ на Мария Йотова. Разказ с много поуки. Добро утро, Мария. Добро утро. Днес ще ни покажеш една невероятна трансформация, която се случва в рамките само на 365 календарни дни. Така е, ще ви разкажа историята на Александър, който започва като истории на много други хора, на много други деца. Аз бих призвала родителите на децата, които не обичат много да излизат и обичат много да играят на компютър, да извикат децата си или по-късно да им пуснат тази история. Та Александър е момче, което не обича да излиза много, не обича да спортува много, за сметка на това обича да играе игри, стои пред екрана по 5-6-7 часа, освен това обича и да си похапва. И то да си похапва много. И с годините Александър на 17 години достига 150 кг. След това започват и обидите. Децата могат да бъдат жестоки понякога. А след обидите Александър се връща вкъщи и продължава да яде. Интересно е кой е преломния момент. Не е дори този, в който кантара се превърта под неговата тежест. Да, той разказва и за това. Какво кара да направи промяната? Просто осъзнава, че е на 17 и че не е нормално да тежи толкова. Освен това, той иска да може да спортува. Той си мечтае да играе в футбол и да тренира бокс, само че за него е уморително дори да отиде на училище. Така че в един момент просто намира сили в себе си и първото, което прави, е да спре да яде вредна храна, след това започва да се разхожда, но не искам да разказвам цялата история. Факт е, че можехме да разказваме историята за най-тежкото момче в България. Понякога правим такива неща, разказваме истории на такива хора. Сега обаче разказваме историята на момче, свалило 70 кг за една година. И той казва, че може още, че дори не е стигнал средата на трансформацията. Началото винаги е най-трудното, да, в такива процеси. Да видим тази история за трансформация и силата на волята. Благодаря ти. Имаше разни обиди. Кит, дебелак, че съм много пълен, прасе, че трябва да отслабна, че не приличам на... че изглеждам твърде дебел просто. Са обиди, които не ми харесваха, но трябваше да ги приема, защото те си бяха истина все пак. Бях свикнал да ги чувам и това не ми правеше вече впечатление, но по някой път наистина, ако бяха твърде груби обидите и прибягвах към храна, да. Те ме обиждаха и аз след като се прибирах и прибягвах към храната, да, само като някакво вид успокоение. Още както бях дете, бях пълен. Не бях човек, който излиза постоянно, седях си вкъщи, гледах филми, играех на компютъра и така килограмите започваха да растат с времето и накрая достигнах 150 кг. Винаги ми беше като повече като страст да играя игри, отколкото да излизам навън с приятели. Аз го правех по цял ден, след като се прибирах от училище, постоянно играех. Аз приемах твърде много храна, но не изразходвах тази енергия. Винаги, когато се ядосвах, например, на някаква загуба или просто не бях в настроение, винаги прибягах към храната. Калорични храни, смисъл, пържени неща, меса. Можех да си изявам една-две чини с пържени картофи, много сладки, например, като вафли. Някой път имал период да изявам 5-6 наведнъж или 2 шоколада. Майка ми се стремеше, смисъл, винаги ми казваше, нали, Саша, не дей по-добре, нали, пропусни тази другата филия. Нали, но аз категоричен бях, си изяждах всичко. Те ме съветваха, нали, да намаля храната, да започна да излизам, да занимавам с някакъв вид спорт, но това не ме влечеше толкова много. Имах здравословни проблеми, те започнаха да се проявяват след като минах 130-140 кг. Получавах сърцебиение, много ме боляха краката, когато се разхождах, в смисъл, дори когато тръгнах за училище от нас и това беше нещо като препятствие, винаги се измарях, докато стигна до училище. Най-малката дейност ми измаряше, каквото и да правех. Беше наистина много гадно. Имах кантар, да, обикновено избягвах да се качвам на него, но един път просто реших да се кача и тогава мисля, че бях около 135 кг, което наистина ме шокира, защото той дори самият кантар се превъртя и дори много се бях
оплашил тогава, но пак не взех никакви мерки. И вече когато видях, че съм вече 149-150 кг и тогава вече наистина се стресах, защото това не е нормално на 17 години да тежиш 150 кг. Реших да променя това, след като осъзнах наистина, че съм с свръхнадморено тегло за тези години и исках просто да бъда като едно нормално момче на тези години. Първото нещо, което направих е, че започнах миналото лято да излизам повече с приятели. Разхождахме се по цял ден. След това, като се приберях, вместо да набрегна върху нещо, например, върху някакъв вид храна, просто си лягах да гледам някой филм, например, и заспивах, в смисъл не ядях, както обикновено, намалих и храната. Ходенето във фитнеса започнах от тази година, когато се запознах с моя треньор. Отначало беше много трудно, наистина, просто беше някакъв ад за мен. Треньорът ми ме съветваше да правя упражнения, които отстрани изглеждат твърде леси, но за мен бяха някакъв кошмар. Като например с най-нормален клек, още от първите 2-3 клека, и това направо ме измаряше и просто се чувствах си едно, че това е като някакво изпитание за мен. Ако клякането те уморяваше, какво те караше да направиш още един клек? Да не се отказваш? Просто вярвах, че мога да го направя и така станаха повече и повече. От 5 станаха 10, от 10, 20, от 20, 40 и така. А какво ти даваше тая вяра, че можеш? Еми, че мога да променя себе си. Че имам тази воля и мога да се сблъскам със себе си, с килограмите, че мога да направя някаква промяна. Колко пъти седмично тренираш сега? Всеки дневно, без събота и неделя. Как се храниш? Храня се доста по-здравословно, откакто преди. Тези неща, които бяха твърди калорични и много въхлидратни, просто ги намалих в по-умерени количества. Добре, ама 70 кг са наистина много и то за една година. Да, наистина са много, но отначало, когато започнах да тренирам, го правях с твърди голям хъс. Отначало ме си да тренирам по един час на ден. Аз се стремях около 2, след като направим нормалната тренировка, аз оставях да направя около половин час или един кардио, например, и така също това играеше голям ефект за смъкването на килограмите. Откъде намери воля за това? Винаги след като се прибере, когато се погледна в огледалото и когато виждам всекидневна промяна и това все още и повече и повече ми нахъсваше да продължавам. Когато виждах, че има някаква промяна външно и това ме мотивираше все още повече да продължавам в същия дух. Как реагираха хората около теб, когато виждаха промяната? Бяха в нещо като шок, смисъл, не вярва, че това съм аз. Просто се шашваха. Никой не се очаква да ме видят така при положение как съм бил преди, в момента как изглеждам. И това твърде много ги изумяваше. Харесваш ли си сега? В момента да, но вярвам, че мога и още много повече. Кой беше първи момент, в който се погледна в огледалото и хареса това, което виждаш? Наскоро. Невероятно е чувство. Аз очаквах, например, нали, много, доста повече време да отнеме, но аз бях готов дори 5 години да ми отнеме за този резултат. Аз ще се боря до край. Живота ми се промени драстично сега, за пример. Буквално забравих какво е да зиш пред компютъра. Буквално съм по цял ден с приятели, забавляваме се. Например, правим си някои футболни мачове. Или пък прекарвам повече време след приятели в фитнеса. Помагаме си с някои тренировки и научим се нови неща. Имаш ли повече приятели? Да, да, много повече. Има ли повече интерес от страна на момичетата? Има, да. Може да се каже. Така да го наречем забелязват. В смисъл, преди не бях толкова забелязван, но сега вече след като започвах да тренирам и започвам да се забелязвам. Как те кара да се чувстваш това? Доста горд, че успях да постигна такива неща. По-щастлив ли си? Да, много по-щастлив, отколкото бях преди. Има много деца, които сега отварят хладилника, след това ще седнат на компютъра, след това ще изядат нещо сладко, след това пак ще седнат на компютъра. Какво им казваш? Бих им казал, че наистина това може да им помага в даден момент. Нали, например, ако са разстроени или просто им е скучно и прибягват към храна, нали, за това утешение, мога да ги посъветвам, че наистина има много по-добри неща от храната. Например, нали, да се занимаваш с някакъв вид дейност или спорт. Може да се постави като цел, например, да излезе с приятели, вместо, например, ако му се играе или хапва, може да пира си каже, не, защо не искам да правя това, ще изляза, ще се разходя някъде, ще видя някаква забележителност, например, нали, с неговото градче. Просто ще си направи малка разходка и това също оказва голямо влияние. То така започнах аз от начало. Играеш ли игри сега? Да, през свободното си време не мога
да кажа, че не играя. Отделям по някой друг час на ден, например, когато имам свободно време. Кажи ми най-малката крачка. Кажи ми малката крачка, от която някой да започне днес. Някое дете да започне сега, след като изгледа интервюто с теб. Малката крачка е просто да намали, често казано, вредната храна. Това е предостатъчно за най-малката крачка. Ако иска да изядеш две вафли, изяждаш една вместо две. Да се намали хапването. Това, което го искаш, например, да го намалиш на половина, да кажем. А в мотивацията първата крачка коя е? В мотивацията, често казано, от начало, аз дори самия аз не бях мотивиран, но когато от заобикалящите ми хора в фитнеса и те виждаха мои резултати, постоянно ме подкрепяха и това просто беше много голямо вълнение за мен и това ме мотивираше още повече и повече. Другите да повярват в теб? Да, ако наистина другите вярват в тебе и това е чувство, което просто е много страхотно и това всъщност ти помага. Просто когато начало виждаш, че има някакъв ефект и това трябва отвътре да се стимулира, че можеш, че ти просто го можеш да промениш. Да бъдеш човека, който ти искаш да бъдеш, а не този, който си в момента, например. Наистина една година не е толкова голям период от време, но аз просто забравих тези обиди вече и дори не си изпомням какво беше чувството, когато някой ме наричаше така. Забравих го напълно това, което беше преди. Сигурно съм в момента някакъв друг човек. Това много силно се отрази на характера ми. Дори аз мога да кажа, че в момента се занимавам точно от 10 месеца с фитнес и това е тепърва началото за мен. Дори в момента не съм и стигнал до средата, но за мен това е още самото начало. Ако човек вярва твърде силно в себе си и няма какво да го спре.